това е катедралата Санта Мария де ла Салюте. Нещо, което трябва да се види в Венеция. Не можеш да не дойдеш да не видиш Санта Мария де ла Салюте. Важен туристически обект, така да се каже. Ето много гондоли. За съжаление всичките са закрити поради лошото време. За сега няма късмет да видя гондолиер. Камо ли да носи традиционна униформа, камо ли да пее песни. Значи спирам тук в момента и да видя Санта Мария де ла Салюте.